Тесна линейката. 17-ти. Ето го каньончето. Красиви неща, пак каньончетата и картата. Картата, която показва. Аз пътувам за Сан Мориц. От Еланд. Куарт. През Клостер. Църнец. И после Самедан. Сан Мориц. Най-големия връх е Пиц. Ела 3339. Самия Сан Мориц се намира на 1775 метра. Красиви, красиви местечки. Това е вътре. Сега съм в тунелчето и излизам от тунела. И пак красивите местенца отвънка. Супер красота. Ето мама. Ето го и снимя. Горе също сняг. Това е ромски език. Езика, който се говори в тази област. Един четвърти език, който е в Швейцария. Немски, френски, италиански и е този ромиш е език, който е остатък от Римската империя, сигурно. Красота, много красива местница. Много красиво место. Една пауза. Ето го, така. Красота. Ето го. От другата страна мостчето. Сълцето, слънцето грее от тази страна, супер. Красота, много красиво. Много красиво сълце, супер. Малко спрезното сълце. В полите на Алпите всичко е хубаво. Ето колко красиво. Да, красота. Ето ме мен. Ето бе и тук, от другата част. На влака. Много красиво. Чел Брайл. Ето. Супер местенце. Стоп.